Привет, как сте? Днес съм ви довел на едно много прекрасно спокойно местенце. 6 часа сутринта е, но няма хора в момента и реших да изляза да направя едно видео, да ви покажа това прекрасно местенце. Намирам се в Торони, Гърция. Едно доста спокойно курортче, бих казал. Прекалено спокойно даже за моя вкус, но е идеално за почивка. Тук, между другото, има доста българи. Където и да отидем, постоянно чуваме българска реч около нас. Но е предимно за семейства с малки деца, понеже много има. И на плажа, и по заведенията. Доста, бих казал, че е така фамилно ориентирано местенце. Заслужава се наистина. Спокойно е. Между другото, тук цените са доста поносими в сравнение с други, да кажем, островчета и части от Гърция. Едно основно ядене ви е между 10-15 евро, което в България мисля, че е горе-долу също в по-големите градове, в София, например. Така че не е много по-скъпо. Алкохол е по-скъп, че примерно за една бира мога да дадете 5-6 евро, което си е скъпичко. Примерно коктейлчета има за по 9-10 евро. Да кажем, това е двойно цените в България, но като цяло храната не е много скъпа, има магазини хранителни, има приятни заведения, спокойно е. Но самото Торони не е много голямо, но в близост има много други плажове, може да се пуснете с колата, да видите, да ги обиколите. Има прекрасни кътчета. Но като цяло тук е, идвате да си почините от шумотевиците, от работа, от всичко. Просто е разкошно. Времето сякаш е спряло тук. Даже вчера отидохме в един бар. Толкова беше спряло, че почти нямаше хора. Имаше 2-3 маси само имаше с хора. Попитахме там сервитьорката защо няма хора и тя ни каза, че сезонът тук започва от другата седмица, т.е. от началото на юли, юли-август. Аз си мислех, че сезона в Гърция започва по-рано, примерно юни, да кажем, защото предполагам, че тук юли-август е жега. Но явно и тук силните сезони са юли-август, като в България. Вчера бяхме на плажа в Каламици и там ни заваля дъжда. Стояхме до обяд и се прибрахме. Тук сякаш не беше валяло, е на около 10-15 минути с кола, не е много далече. Беше леко дъждовно там вчера, но пък на нашия плаж, на който съм сега, си беше разкошно. Та си продължихме плажа тук целия следобед. Но тоя камък е леко неудобен, на който съм се подпрял. Какво ли не правим за едно видео? Но харесва ли ви фона? Моренцето отзад, много успокояващо. Няма хора. Само някакви птички пеят в гората. Сега се поразходим малко, да не стоим на едно място, че на този камък не е много удобно. Не знам как са живели в каменната ера. Сигурно са свикнали с неудобните твърди камъни. Но в днешно време сме леко поизнежени, глезени. И не можем да стоим дълго време по камъните. Между другото, да, можете да си носите яква обувки тук, защото някои от плажовете са... има камъчета, даже по скалите. То не че ходите много по скали и камъняци, но има таралежи, водни таралежи, които могат да ви развалят почивката, ако стъпите върху някой. Даже между другото, може да си направите и застраховка. Примерно ние за 5 човека направихме застраховка за... направихме застраховка с покритие за 10 000 лева за една седмица и излезе 28 лева с отстъпката. Така че буклуци има тук. Така че да, може да се направите всеки случай една застраховка и да не се налага да използвате, но не е скъпо. Трудно се ходи по този пясък, той е лек наклон. Той е в далечината, едва ли го виждате, но е много красиво. Ето там
Ето там има много плащчета. Има между другото, вчера бяхме на едно заведение точно до плажа, до водата, беше разкошно там. И пак имаше много, както му викаме ние, покемони. Много кучета. И постоянно обикалят. Покрай тебе гледат те с едни тъжни погледи. Надяват се някой се смили над тях. Също и котки има, комари. Много гърци, но все пак сме в Гърция. А, и както споменах, и българи има много. Но все пак, ето къде е Гърция. Даже не е по-близко от нашето море. Но Торон специално е на около 6-7 часа път. Зависи колко ще висите на границата. Трябва да се подготвите с търпение, храна, вода. Но водата е доста кристално чиста. По обяд горе-долу плажа се опразва, защото, както казахте, са предимно хора с деца и явно се прибират в голямата жега с децата да си почиват и плажа се опразва и бяхме аз и един приятел там. И някакъв човек, май беше българин, точно на плажа, с въечката, ловеше се риба, вадеше от време-време по някакви малки рибоци и ги влачеше по пясъка. Викам, какъв е този ритуал, не го разбрах. Хвърляше ги в някаква тенджерка и пак се връщаше. Хвърля следващата рибка, влачеше по плажа на 5-10 метра, тенджерката и пак. Странен ритуал беше това. Там има някакви камъняци. Но да не се прибием рано сутринта, ще не мисля ще да ползвам за страховката. Е? Сигурно са парзаля, трябва да внимаваме. Ето това май е Каралешче село, не знам. Черното. Ето това е Таралеш и някаква скитка от рак. Вижте какви дълги бодли има, а? Видяхте Таралешчето. Малко скрило се, там има още много, виждам ги. И ако стъпите на това, определено няма да е приятен експириенса. Има доста дълги бодлита в скалистите места, има много такива. Таралежи, тук виждам поне 3. И това раче тук се е скрило точно до таралежа. Интересно. Ха. Да, доста таралежи има тук. Така че ако има ентусиасти, които обичат да ходят по скалите в Гърция, носете си яква обувки, защото това има доста дълги бодли, като гледам няколко сантиметра. Да. Да внимаваме, паднем върху някой таралеж. Много приятно утро, много. Разкош. Спокойствие, тишина. Само морето. Лъчо и морето. И ситен пясък в чехлите. Тук има някакво плащче. Отидем да го видим. Има много такива местенци тук, като малки заливчета. Идеални за плажуване. Но малко спокойно курортче. Но този залив си е доста големичък. Сега ще ви го покажа. Само да се доберем до шезлонгите.
Яхте ли го? Това тук всичко са чадъри, шезлонги. Малко скалички има тук, на които най-вероятно има тези таралещчета, черните с дългите будли. Затова ви казах аква обувки. Защото има и камъчета, таралежи. Също виждам и буклуци. Плуват си свободно, найлони, хубава работа. Ще кажа хубава работа българска, ама сме в Гърция. Нататък има още между другото. Не знам дали ще видите. Ето нататък. Още има. Но това плаще не изглежда лошо между другото. Даже може и да поседнем. Ох, под чадъра. Само един коктейл ми липсва в 6 сутринта. Между другото, тук има много такива търговци с пикапи, с бусове, които продават прясна риба, плодове. Поне ден си купихме диня, пъпеш. Не знам, а дината беше за 10 кила 10 евро, викаме. И по евро на кило скъпичка ми се видя. Ама то като си тук и ти се преде, то като мине отдолу и с един мегафон на няколко езика си предлага стоката и то ти се дояжда, като видиш всичко наредено отзад в пикапа. Отиваш, взимаш си, наистина на вратата ти я доставят. И тя е и нашата къща, където сме отседнали, то хотелче всъщност. Има си и плажневица с чадъри. И гледката ни е уникална точно към морето. Всяка сутрин закусваш. Има и колоездачи там. Бегачи, колоездачи. Абе, хората си почиват. Въпреки че това много не е почивка, нали? Ама спорта трябва да си го носим навсякъде. Примерно аз плувам 2-3 пъти, като влеза в водата и ако плуване навътре, навън, навътре, навън и това получава като нещо друго, но да. Навътре, навън, навътре, навън. И говорех за гледката от нашата тераса. Уникална гледка. Там вечер след плаж сядаме, пием по един джин, запалим едно наргиленце. Сутрин си правим сандвичи, закусваме, гледката е топ, уникално. И плажа ни е, буквално пресичаме една уличка, която всъщност е главната уличка. И сме на плажа, много приятно място, наистина много спокойно, за почивка. Тотален релакс. Тук като цяло няма много купони, така че ако идвате с идеята да купонясвате, Торони не е мястото, защото е наистина малко курортно селище. Едно време, като бягах те с баща ми, като ходихме там, имаше един къмпинг между обзор и Бяла, когато не беше толкова застроена, нали? Имаше къде да се тича и всяка сутрин, може би по това време, 6-6.30, ставахме ние ранобудни с него. И от този къмпинг тичахме до обзор и обратно. И ако на брега има някоя медуза, я хващахме и я хвърляхме обратно във водата. Обаче сега там е прекалено презастроено. Липсват ми някакви такива моменти. Та тук в Гърция, като гледам плажовете, тук можете спокойно да си бягате сутрин, въпреки че този плаж, по който ходих преди малко, е малко неравен, като бъирчета и не е много удобен за бягане. Загледах се там в ония плаж да видя дали става, ама от тук не мога да преценя да ви кажа. Е доста далече, докато стигна, трябва да се връщам. За да не изтърва закуската с хубавата гледка към морето. Слънцето всеки момент ще изгрее. Виждат се лъчите там. Чакайте да видя. Не знам как се вижда на камера, но ето там. Всеки момент се покаже слънцето. Май ще трябва да сложа филтъра, защото за да става прекалено светло и да се преекспонира кадъра, но сложим филтъра, защото започва да става много светло. И май избягах от фокус. Фокусираме. Така, сега да видя дали сме с правилната експозиция. Топ! Сега е по-добре. С филтъра. Филтри, виждате, мили дами, че не само в Инстаграм се ползват филтри, на камерите също слагаме филтри. Особено в обедните часове, когато адската жега.
за да не ни горят кадрите, както се казва. А тук е едно много приятно. Само да колко стана часа, че трябва да се връщам към 7-7 и нещо, да се будят другите, да хапваме и да се гласим за плащ 7 без 15. Така че мога ви отделя още малко време. Тук има някакво заведение. Видим какво представлява. Но още няма хора. Че ако видят как си размотавам тук с камера. Много красиво. Да гледате и вие морето. Шезлонги. Тук е много яко. Супер, топ! Какво ще кажете? Се полее малко. Много яко, така сигурно стават яки кадри за Инстаграм. Оп! Иначе ще се скъса. Това лъже. Обаче е разкошно тук. Не знам дали е на фокус обаче. И както казахме, тук има камъни. И внимаваме като стъпваме по камъните, особено босе, че може да има таралежчета. Затова по камъните не ходим боси. И сега ще се изтърсим пред камерата, много яко. Оха! Така мога си записвам влог цял ден. Разкошна. Това е почивка. Аз мога всяка сутрин ставам в 6 да идвам тук да си почивам. Няма хора, морето тук. Мога си лежа, да си правим влогове. Разкошно е. Чуваме си. Ще може ли един коктейл? Още не е отворил. Разкош. Има някакви къщички тук. Има една къщичка направена. Храм ли е това нещо като... Май има кръст от горе. Нещо като църквичка малка. Декоративна. Просто разкошно. Не се опитам да споделя тази гледка с вас. Приятно е тук, ама май трябва да стана малко, че ви омръзна този кадър сигурно. Ама хич не ми се става, честно да ви кажа. Ще трябва да стана. Как хубаво си обикаляме, експлорваме. Ох, и не успях да се прибия. Но е много яко. Топ. Някакъв камион отзад минава. Не любопитно ли тук има ли таралежчета? Таралежчета, ама да не се фърля само при таралежите. Тук не виждам. Още не са излезли да боцкат. Полюляхме се малко на люлката, направихме няколко кадъра и е време да се прибирам, че стана 7 часа, докато се прибера. Ще стане сигурно и 15-20, така другите би трябвало лека по лека започват да стават. Да закусим и да
ходим на плаж. Привет! Допреди малко не валя дъждеца, но спря. И сега отново е перфектно слънчево, идеално за плажуване. Вижте зелени тюркуазени води. Кръстичка. Много хубаво заливче. Малко е празен плажа, разотиваха си хора след дъжда. Място е много приятно, спокойно. Имаме различни риби във водата. Направих малко кадри, ще ви покажа. Чудно местенце. И тук трябва да ходите обути с аква обувки, не като мен е боси. Защото във водата, в скалите има водни таралежи. Едни черни с дълги игли. И е доста болезнено, ако стъпите върху тях. Затова ви препоръчвам с аква обувки. Сега ще ви покажа някой таралеж. Само да стигнем до тях. Има едни червени като... Не знам аз като какво са, като маршмелоус. Не мога да ги разбера те какви животинки са. Но сега ще ви ги покажа. Така. Тук не знам. Не знам дали се виждат тези червените като гъби. Тук има още няколко. Ето това тук е едно таралещче. Не знам дали се вижда. Черно таралещче с бодли. И там има още таралежи. А, ето тук има доста таралежи. Ето, това тук са таралежи. Има хора скачат до норката и после се катерят по скалите и могат да стъпят върху тези таралежи, затова с аква обувки задължително тук. Ако мислите да се катерите по скалите. Защото те таралежите, както виждате, те са лепните за скалите, където е под вода. И понякога може да не ги видите, да стъпите върху тях и става болезнено. Доста болезнено. Вижте колко много таралежи има. Има и други хора, които катерят като мен скалите. Но водата е уникална. Не знам дали се вижда, но там има таралежи. Е това черното, което се вижда, са все таралежи. С доста дълги бодли. Идилик. Хора си къмпингуват тук, палатчици, въдички. Има приятно заведение, където може да си хапнете совлаки. Телешки кюфтенца. Напинете биричка. Но бирата тук е 4-5 евро. Имайте го предвид това. Цените не са баш като в България, но храната е горе-долу същите цени. Почили. Скачай! Браво! О,
Това не взема я да скоча оттам, а? Странно е така, се разхождам с камера в ръка, хората ме гледат, между другото, странно. Не съм свикнал така, затова записвам видеята си вкъщи. Не съм свикнал да говоря така на една камера, хората почеха да излизат вече. Така че може би тук да приключа някъде видеото и да се прибирам. Разкошно, чакайте, с гледка към морето. Ще се спуснем малко надолу. Напълних си краката с пясък. Но водата е кристално чиста, бистра.
Направо ми идва да се гмурна в нея. Така че, мисля да ви пожелая хубав ден. Надявам се, че видеото ви е харесало. Радвам се, че за малко се докоснахте с мен до това райско кътче. Ако имате възможност, задължително елате, проверете го. Починете се, избягайте от дънданията в България и заповядайте тук. Наистина е прекрасно място, няма да съжалявате. Разкошно място. И разбрахте, вземете всякаква обувки, че има таралещчета по скалите. Ами, това е от мен за днес. Надявам се, че видеото ви е харесало. Ако е така, знаете процедурата. Удрете по един лайк, абонирайте се за канала, ако все още не сте. Чао и до следващия път, приятели!